Аплодирайте на всичкото шествие в най-красивите цветове и с най-красивите усмивки. Не забравяйте да ги аплодирате. Силни аплодисменти и съвместна градина номер 6 Edelweiss, град Козлодуй. Не забравяйте, че в момента слушаме най-големият хит на България. Разбира се, Банкаранга и няма как да не бъдем горди, защото в денят на избора късно деца с увреждания. Нека да семейство в град Късно. За съводител и хореограф Маргарита Атанасова, формацията се занимава деца от 5 до 19 годишна възраст в стиловете по модерен и силата на настоящето и мъчните. Те са извъркани на само с своята презентация и светове, които те представят. Сигурно със сигурност за това да могат да някакво шажевите подобно военията преминава през следващото шествие. Също така пред вас преминава и основното професионалното начало. Светите братия Кирил и Методий и това са отново нашите спортисти. Кулинарната професионална гимназия на Козлодуй. И представителите на професионалната гимназия Иван Каджи, на Доброй оркестър и на гвардейската и мажоретна част на новото академично лице на Козлодуй, техническия колеж с базово Козлодуй. След това Банкаранга преминаваме към Енице. Готови ли сте сега за поредният алтернативен блок, който се отправя в най-голямото улично дефиле с Кибел, Кристина Бойлиева, имат много участие в инициативи, само със сигурност и много упорство, много дисциплина за всеки един от тези медали. Готови? Където бързината за стратегията, туристическото дружество на много междуспортически опор. Георги Мермикер за вас, дами и господа, приятелите ни от Виетнам, в състава на делегацията участва и нам с танцовия полуборен само за милиони над Парижа, Унгария. Нашите големи приятели от Унгария, добре сте ви дошли. Радваме се, че сте сред българските групи. Тук ще обиднете. И нека центъра се изпълни с ново цвят на маслодайната роза на Масцена. Изпръскват го от читалищата. Любят
Lupa na